Тази карта пък има малко повече символи и изображения. Тя показва Древен Египет, Месопотамия, Древен Рим и Гърция. Хайде сега всеки един от вас да открие наименованието на периметъра, който е в правоъгълника. Искам да започнем от Габриел. Виждаш ли номер 1 на картата, обозначен Да. с зелен правоъгълник? Това, госпожо, е Древен Египет. Много добре. Любомир, от номер 2, коя е зоната, която е обозначена с червен правоъгълник? Месопотамия. Точно така. Вместо 3 за теб жълтия правоъгълник. Квадрат 2 по-скоро. Мислите е Гърция. Древна Гърция. Има два сини правоъгълника, които са под номер 4. Можеш ли да определиш кои са те? Коя зона върви? Рим. Древен Рим. Значи малкия квадрат под номер 4 и на Римската империя през периода, когато тя е много по-малка като територия и се намира само около столицата и полуострова на Италия, ето тази зона. С времето обаче през вековете територията и империята се разширява, завладяват нови територии и затова тя се оформя вече в по-големи размери. Виждате почти цялото Средиземноморие. Започва една игра, която съм ви подготвила. Поред мен това са иероглифи, египетски иероглифи. Точно така. Страхотно. Много добре. Маска или така да се каже на фараон, на египетски фараон. Това са египетски пирамиди. И това е някакъв съд изрисуван. Мисля, че е Гърция. Пантеон? Не. Пантеона. Да, точно това е. Виждате, че трябва да свържете с линия една личност, която е в бяло на името на личността, а в дясно са имената на държава. Много добре се справяте. Мога да ви поздравя и да ви кажа, че вие вече притежавате тайните на миналото.